Следващото упражнение, което искам да демонстрираме, са именно шръгове, така наречения бак шръг. Идеята е следната. В принцип съм виждал хора така го правят и с лице към самия лост, но за да предотвратиме някакви нежелани контузии в областта на кръста, аз лично предпочитам да го правя върнат с гръб към лоста, като се хваща нормално. И сега, самата идея на изпълнение е много проста, като движението ти идва буквално от жеста за не знам. В смисъл, като те питат как го правиш, просто като не знам, брат. Не знам, брат. И много важно, трябва малко да се наклониш назаде, за да може да пада в права линия, защото иначе така просто... Да. Отново се наведе, че отново къси ти го отнасят. Да, или си за психиатрична болница едно-две. За това просто се наведеш малко назаде. Изключително важно. Стягате корема, или така нареченото ядро, за да не паднете назаде, нали? Да не ставате като буквата С. Сега от тук поемаме дълбоко въздух. Не мога да ми обясня останата половина, защото поемам въздух, но движението идва от не знам. И от не знам съвсем малко го напъвате за по-нагоре. Тоест от тук малко повече напъвате. Тоест, много е важно да има контракция точно на трапеца. Понеже пак това седим да добавим.